Средна гора, Сърнена Средна гора, Горни Добрян или Домлян, търсим една крепост. Намирам се и до язовир Домлян. И срещу нас е една тракийска могилка. Могилите на Домлян. Не знам колко са могили, но при мен имам една отбелязана. За сега и търсим крепостта. Крепостта би следвало да е някъде или на тези връхчета, или зад дървото. Има и военен обект. Военен обект е зад тези могили. Има даже наблюдателни кули, които се виждат от тук. Разкопаната могила на Домлян. Тя е северно от селото. Дълбоки изкопи. И търсим крепост Калето на Домлян. Това ми е по път в момента. Даже му тържите са издълбали с гуми трапове. Язовир Домлян, е там моя стената. После ще слезем надолу. На 800 метра по права линия има още една тракийска могила. Пътя е, ето като е в дясно. А пък крепостта, както казах преди малко, на военните, където е обекта, те са 2-3 коли, 4 коли се виждат. От дясната страна, последната кула, там стърчат във височината 3 жерета на електроразпределението. Не знам дали се виждат, тук е добре. Жеретата. Има една просека нагоре. И някъде от дясно трябва да е това съоръжение. Не знам как ще стигнем до него. Има път от две места може. Обаче има и много обикаляне. Едното е от южна и югозападната страна на военния обект, а другото трябва да обиколим обекта от отзад. По края оградата има черен землен път. Се спуснем и да видим за другата могилка. Районът е обитаван от траките. Тази могила ми се струва, че е край път, наявно край нея е минал някакъв древен път. Разкопана е с тежка техника, булдозери или багери, някакви фадроми. Не е много голяма, висока е някъде 4 метра, 4 метра и половина, и долу в основата могилката е доста разлата, като са изгребали пръста. Някъде към 10 или 15 метра там някъде. Не е много голяма. Обаче копано и извън нея. Се забелязват ями и маняри. Археолозите тук не са шетали. Красиво място. Ей, един рибар се задава е там отдолу. Даже с леките коли ходят за риба. Обаче язовирът е доста празен. Стената направо се е оголела. И то доста много. И кулата, където е до стената, стърчи, може би някъде към 10-15 метра височина. Сега отиваме нататък да покажем и втората могила. При мен имаме една единствена отбелязана на GPS-а, която е долу до брега.
търсим другата могила и след това крепост Калето. Е, това е могилата, която съм е отбелязал. И интересно, че има натрупана пръст около камъка. И е възможно траките да са използвали като погребална. А може и да е била и крайпътна. По долината, тук да са минавали някакви пътища, които са качвали към Средна гора. Това е северо-исток. Обаче язовира чувствително е спаднал. Тя личи докъде е била водата. И е останал един малък гьол. Чудна работа дали се намерят керамики на тези места. Ето е една. Тракийска история. Първата. Ето ги. По брегът на язовира и на под могилата. Еги, тук е още. Е строителна подивелата или от някакви съдови битови. А може и селище да е имало на това място. Защото е с идеално изложение на юг. Ай, аз се качен горе на могилката. Няма смисъл повече какво да търся. След като тези парчета намерих, ето я. Още битова керамика. Вероятно това, което е разкопано от могилата, е извадено и водите и поройщите са го принесли тука. Е, много керамика има пръсната по пътя. Битова керамика. Ел, дай тук са извалени. Е, още една иманярска яма е така. Преди време, може би около година и половина или две, на изток, в тази посока е село Александрово и още две села. Търничене мисля, че беше. Ето тук е копано. И е минал стар път. Някой от археолозите беше писал за това нещо. Сега в момента нямам спомен. Кой от тях. И е проучал района. Мисля, че беше Домарацки. И съобщава за предполагаем път античен, който е минавал от тази страна, а не близко до Калофер. Е, ги яме. И нищо чудно, тази крепост, където е горе, да е тракийска. Където са тези жерета, може би е там от дясната страна. На някой да е тези върхове. И пътя да е минавал някъде около нея и покрай тази могила.
говоря за античния път. Обаче за първи път срещам такава интересна могила. Местният камък, който е бил тук, е запълнен отгоре и насипан, за да стане могила. И тут доста големи валуни са. Обаче е изтърбушена и то точно по средата. Един вид е станала като пътека широка. Ей го местния камък, личи как е насипано. Това е само дело на траките. Дали била погребална, има ред камъни. Отгоре е пръст земна маса. Хайде да погледнем и от другата страна какво е състоянието. Изтърпушена. Интересни скални образования има на това място. Доста оцелия са хвърлили копачите на могили в търсене на съкровища. Доста е широка дупката. Цял проход са издънили. Колкото е дълга и могилата. Предполагам някъде към 15 метра, а пак е доста висока. Спрямо е тази точка от отдолу до това ниво, предполагам има към 10 метра. Защото тя е на склон насипана. Ей го склона. И предполагам е тук е някъде имало селище. Доста голям диаметър е. Ето тук е всичкото е изхвърлено от тази пръс. Това не е археолози. Има няри. Камъни, пръс, камъни, пръс, всичко е смесено. Малко усилия го изварих. Ай това. Това е дъно. Дъно от някаква делва. Ай това е долната част. Доста грубо обаче. И не е въртяло на гранчарско колело. Това е само на ръка. Ай тук те беше вкопано. Ако археолози бяха купали, щяха да ги събират тези остатъци. Това е от някакви питуси. И вероятно, както казвам, на тази поляна, това е западно от могилата, е имало антично, а може и праисторическо селище. За домлян не знам дали ще намеря някакви описания. Керамика има на много места пръсната около могилата. Изключително много. Отиваме да търсим крепостта. От тук не знам дали мога да минем. Ево още едно парче. Не са червени. Ето доста големи. От дебели, от по-груба керамика.